Здравейте хора, съм Гошо и днес, както обещах, ще ви покажа в този епизод на PewDiePie The Legend of the Brawl Twist как да вземете пачовете, които не може да вземете без определен герой Markiplier, защото той има розови мустаци, които са крила, които трябва да използвате по този начин, за да вземете първия пач, който ще покажа, и това е PewDiePie. Така, и нека преминем към следващия пач. Така, понеже не мога да се спра където е пача, защото има буря. Както казах, това е най-омразното ми ниво. И не мога да се спра, защото има буря. Затова смятам да направя да почна от левела, за да ви покажа. Къде ще бъде? О, веднъж ще да работят за мен. Окей. MLG. Това си MLG. Така, тук вземате пак Pink Mustache on the Markiplier. Летите до тук, спирате, попадате и взимате Festive Penguin пач и така преминаваме към следващия пач. Така, преди да словим Шан, смятам да ви покажа къде... Знам, че си там. Къде е пача? Не е тук. Ето точно от тук взимате. Не мога да взема Pink Mustache, защото не сме почнали нивото. Извинете ме. Добре, знам, че плачкаш. Окей. Защото така. Айде, почваме. Ауч. Хайде! Само да вземем пача и ще започнем с реалната игра. Взимате мустака. Хоп! Плавате от тук. Взимате новия пач, който е Snowball. Спираме, както казах, и малко. Това са пачовете. Значи, пингвина. Към Йетито. И... Кой? Или аз не виждам. Сякаш май аз не виждам. И Стефано. Извинете, но не съм видял Стефано. Да, той също. И нека да започваме. Или май не беше Стефано. Но все едно, да започваме, хора. Да започваме и да се направим тук. Здравейте, хора, аз съм Гошо и днес ще играем PewDiePie The Legend of the Brawl Twist. И това е бос левел. Нека да започваме с Марзия. Защо ще ви покажа къде е пача тук. Както виждате, там има много голем, но това точно има. Ето това! Което е пачът! Генерал Барел. И падаме долу. Казах долу. Долу! What's a snowman doing here? Това не е Snowman. This is obviously a barrel in disguise. Много ясно. You sure about that? Да. My disguise works perfectly! The Barrow King will be happy to finally get his planks on you and your legendary power of the Brawl Fist! Не, няма. Защото сме трима. И два пъга също. The Barrel King won't get away with this. I'll save my fans. You'll see. Да, ще видите. My bear head gives me beefed up smelling senses. Let me find him for you. Окей. Е той! Той е! О, шит. Не! Защо? Защо, брато? Орумръш! Аре, бе! Yes! Дари го. О, не, шит. О, бал. О, не. Доктор Краб! Сейв ме! Да цункам. О, не, шит. Шит, сериозно, още варели. Той е. О, не. Ой.
Ой! Окей. Ти мангале! Ай! Yes! Още една атака, хора! Само една атака и бием боса! Бием този бос! Ой! Та пак! Метеорити! Защо винаги трябва да са метеорити? Що? Трябва да го правиш точно за мен! Кен! И сега ето го! Бум! Готово! Бихме боса! King Barrel has been defeated! Напротив! Damn this vlogger! Damn this vlogger! Yeah! I have no choice but to hire him. Oh! Sanjay, how is that desperate? Онеш! Оне! He won't fail me like you did. Кой? Искам да знам! Дайте отговори! Yeah! You should go through here. Okay. There were barrels going in and out of this cave. Yay! I've heard them talking about a prisoner they've captured. О! Кой ли ще бъде? Аз си знам, да, ама... Then there's no time to lose. See ya. See ya! I'll make sure no one follows you from here. Thanks! Thank you. И минахме Генерал Барел. И нека да видим новия патч, който е... Ето го, много време. Да, знам, че мога да го отключа, но няма да го отключа, защото мразя ме кефи. О, dear. Но това ще ви закефи повече след като се стигна до него. Но нека започнем с майния нещо си. Entry си. О, не. Бац пач е точно пред вас първата копка, така се каже. Само... О! Не, Едгар! Защо Едгар умря? Едгар ми е любимо! Ай! Пари! О, я ще умри, бе! Ти не заслужаваш да живееш. Да се надяваме, че ще може да минем това ниво. Пък за следващото ще видим. Може да не го минем днес. Но може би ще го минем утре или от други ден. Ще видим. Чопи е втория пач, който е тук. Точно втората копка горе. Омразите. Благодаря ти, мистер Чер. Ох. Ой. Воу. Това дано да се е записало на скриншот, защото ще го твитна. Между другото имам твитър, в който можете да тръгвате, ако искате. Аз ви задължавам, де. Опа, майче репликата беше, не ви задължавам. Но, както и да е. На майка. Окей. О, не, мразя. Теб те мразя. Ти си долна. Ти заслужаваш да живееш, що ме обичаш. Ау. О! MLG. И мисля, че тук е третия пач, който е... Хард. Тоест сърчицата, които имате тук. Ето това, което ми излезе тук долу. Но не взимах, защото съм... Влагер! Тук ли е? Кажи ми, че... Така, и той е тук. Джаксептекай е четвъртия пач, хора. Видяхте, те са много лесни за намиране. Тези пачове. О, шит! Шоу! Братал! Стоп! Не! Верно забрах, че имам чекпоинт, хора. Мале, много забравям тези клипове, между другото. Вече 2 клипа поред забрах, че имам чекпоинт. В смисъл, забрах, че, нали, нямам... Първият клип забрах, че нямам Маркиплайер. Втория път пък забрах, че Втория път забравих, че нали сега чекпоинта. И затова спирам клипа. I'm so stupid. Давай! Ти сериозно ли?
Ой. Така. И... Yes. И минахме нивото, хора. Готово, минахме го. Беше изключително лесно, за това може би ще минем и то разлила. Добре. Хора, съжалявам, ще го кажа. Разбира се, ще видим пачовете. Ще е кратък, но не трябва да се разочароват. Защото следващите 2 левела, на третия вече ще може да отключим Хелоуин костюмите. И просто не мога да го направя, защото ми оставят само 4 минути, защото все още не мога да качвам клипове е над 15 минути. Много съжалявам за това. И няма да може да направим този левел, защото е много дълъг. Затова благодаря за гледането. Както знаете, искам да се абонирате. Ако ви харесва клипа, искам да го лайкнете, да се абонирате, да коментирате. Знаете си основните неща, просто аз нямам какво да ви обяснявам, хора. Все пак има толкова много ютубери по света, а пък точно пък мен да слушате, точно да знаете как и аз ви казвам. Но все едно, хора, това беше от мен. Надявам се клипа ви е харесал. И довиждане!